Здравейте! Ето я Шкодичката. Почваме отвътре навън. Радио. Няма светещи грешки по таблото. Салончето. Прилично като за близо 25 годишна кола. Ето и отзад. Багажника си има шторичка, доста голямо място за пренасяне на багаж, резервна гума, крик, аптечки, стъргалка за лед и така нататък. А ето я и машинката отвънка, има забележки, съобразени с изключително ниската цена, на която е пусната колата. Хубавото е, че е внос от Италия, момчето я е вкарало преди 5 години. Ползва вярна служба около 5 години и в момента си взе нова кола джип и там не му трябва. Затова се продава буквално, както се казва, на цената на транспорт и регистрация. Всичко е платено, включително преглед за 1 година напред, страховка, гражданска отговорност и така нататък. Айде, чао!